Продължаваме предаването актуално с още незабравими снежни емоции. Както вече знаете, днес празнуваме заедно Деня на снега. Стотици младежи и деца се възползват от днешните промоции на Боровец. До тук видяхме как се забавляват най-малките, а сега ще видим как се справят по-напредналите скиори и сноубордисти на уредите. Сега ще се запознаем и с един човек, който поддържа сноупарка тук. Това е Георги Пелтеков, Гумата. Ще ни кажеш ли нещо повече за сноупарка и какво има в момента като уреди? Здравейте! Какво има като уреди? Имаме 3 скока, от които 2 за начинаещи, така по-малки, и джип уреди за парзаляне, тръби, боксове, 2 бокса, 2 тръби, 1 рейл, една голяма тръба. Предполагам, ще покажете на зрителите, ще могат да видят. Да, а това не е парка на Боровец или това е парка тази година? Това е промо парка, който ще се правят повече евенти, ще се стимулира хората да идват да гледат, да се забавляват, да се насладят на триковете, но по-голямата част от парка ще бъде горе на Ястребец и ще отвори, предполагаме, опитваме се да някъде до 10-15 дена да отвориме. Зависи от времето, температурите, просто форс-мажорни обстоятелства. А кажи ни за днешния ден, с Деня на снега, какво сте подготвили за днес? Ами днес имаме workshop, върви тук, музичка сме си пуснали, забавляваме се. Момичетата от Wildberries идват, показват стил, учат нови трикове. И като гледаме, повечето хора са се качили на слънчице, да се забавляват в планината, където е най-приятно през уикенда. Всеки ли може да дойде тук и да поиска да пробва нещо? Ами всеки, който има все пак някакви основи в сноуборда, може да дойде и да се пробва в парка. Колко трябва да си добър, за да дойдеш тук да пробваш нещо? Ами трябва да можеш поне да завиваш, да се чувстваш така свободен на сноуборда, не да се чудиш как да завиеш и как да спреш. Понеже тук има все пак препятствия, така наречени, които може да ти причинят някой удар. Теб кое препятствието е любимото? Еми аз обичам скоковете най-много, на тях си скачкам, но и релчетата също много си ги обичаме и си караме навсякъде. А с протектори ли карате? Еми с протектори през повечето време, по някой път без. Хубаво е да има протектори. Самите препятствия са твърдички. Да, точно така, железни препятствия. Хубаво е да има каски, особено за хората, които се учат, са начинаещи. Просто е задължително да има каски, за да може да се предпазват при несполуки. Ти си един от, може би, да те наречем професионалните сноубордисти в България. Ще ни кажеш на кой трик трябва да се започне да се учи този фристайл стила? Ами фристайл, то е доста обширно. Примерно на скоковете се започва винаги с стрейтерове, направо, които са летежи. После се правят различни видове грабове, да си фанеш дъската отзад, отпред. Просто да се чувстваш стабилен във въздуха. И след това вече се почват с първите ротации, които са бексайд, фронтсайд единици, 180 градуса демек. И след това нагоре. 360, 540, постепенно по стълбичката нагоре. Така се прави. А ти първо на airbag ли си почнал с първите си трикове или не? Ами не, аз когато съм почнал нямаше такива airbag неща. Учили сме се на скокове, които ние сме си правили в планината, в пудрата, навсякъде. И доста сме падали и затова знаем, че правилният начин да започнеш е постепенно и по стълбичката, леко по леко, един по един триковете. Кажи ни нещо за този спорт сноуборда. Какво ти харесва в него? Какво ново откриваш всяка година, което те задържа ти мотивацията и вниманието към него? Еми сноуборда е вид свобода като цяло.
Така, само като се замислиш, че това е една голяма планина пред нас, която ние се качваме дори с лифта за 15 минути, а след това с дъската я слизаш за 2 минути и 1 минута. Това просто е чувство за свобода. Можеш да отидеш навсякъде. Това е първоначалното чувство. Вече, когато почнеш да усещаш фристайл елементите и това постоянно да научаваш нещо ново, да се развиваш, просто ти донася много щастие и радост. А ти главно с фристайл ли се занимаваш или и фрирайд? Ами също и фрирайд, да. Когато има сняг, за съжаление, последно време нямаме много сняг тук в България, но се надяваме, че ще падне този сезон, поне студеничко е, да се надяваме, че ще мине някой циклон да ни затруба. Каква ти е прогнозата на теб за сезона? Надявам се тук до един месец вече да става за стабилен фрирайд, понеже има вече основа на повечето места, но е малко опасно, понеже валяха дъждове, което в фрирайда и в голямата планина, като падне дъжд, всичко замръзва и после става опасно, просто много лавино опасно и трябва да се внимава. И така, препоръчвам на всеки, който иска да ходи да кара фрирайд, първо малко да се образова, да поразучи какви са обстановките, какви са условията, каква е формата на снега и така. И още много неща също, които и аз не съм много добре запознат и тепърва трябва да научавам. Добре, кажи нещо за себе си сега, за този сезон. Какви са ти плановете? Ще участваш ли на някакви главни такива събития, свързани с фристайла? И имаш ли нов трик, който можеш да покажеш тези събития? Аз не, като цяло няма да се опитвам да се състезавам или нещо. По-скоро ще карам за удоволствие и ще правим така, че да може да карат младите, да се учат по-бързо от нас, по-средоточено, не така както ние сме се учили на времето разпръснато и без да има кой да ни каже точно каква е стълбицата и така нататък. И да правим хубави уреди, за да може да карат, да дигат нивото. Добре, ти се съсредоточаваш върху правенето на уреди? Да, върху правенето и върху фрирайда повече, така, карането за удоволствие, но ще се състезаваме за удоволствие просто. А колко е важно, когато изграждаш един скок, кое е по-важно, попивката или горната част преди скока? Всичко е важно, няма по-важно. Важно е наистина попивката, понеже тя поема ударите, но ако и скок е крив, ти няма да можеш да излетиш на нормално. Като ги правите тези скокове, измервате ли с нещо или всичко е на око? Не, измерва се, има си устройства и се мери всичко, колко да е равното, колко да е скока. Винаги на око накрая се шефа, защото ние вече сме доста години го правим това нещо и имаме виждането. И накрая самите извивки на скока се правят на око, които са доста важни всъщност за приятното излитане и летежа. Добре, пожелавам ти много приятни излитания тази година. Мерси много. Калоян е от София и кара вече 3 години, но предпочита да не пробва тук парка и скоковете, предпочита да се пуска по пистите. Така ли е и защо? Да, принципно да, така, защото съм още начинаещ и не съм много уверен в това, какво мога да направя. Правя някакви опити, но има неща, които трябва да научиш на пистите да ги правиш, преди да ги пробваш на скоковете. Малко е хард тук. Как се чувстваш на пистата ти? Уверен ли си в движенията си? Какво точно обичаш? Коя част ти е любима? Уверен, да, смисъл не падам много, но трябва да се внимава. Винаги трябва да има страх, за да се пазиш. Не знам, правя всичко. Харесвам тия неща, които са джибинг, подскачане от опашка на нос, преси и такива неща. Вече можеш да ги правиш? И долу горе, да. Мъча се. Правиш ли 180 от земята?
Да, но само бек 180, фронт не, защото не мога да се виждам приземяването и ме страх още и падам доста. А можеш ли да караш и с двата крака напред, с неправилния също? Да, това е свич. Да, това е едно от нещата, които са нужни за парк. Да мога да се приземяваш от двете страни. А ти вече го умееш това? Долу-горе, да. Това се учи. Малко по малко. А много време ли прикараш в планината? За 3 години да си ме звучиш доста напреднало по това, което казваш, ще можеш да правиш? Питам се да отделям време, защото наистина ми харесва и това е едно от хобитата, които най-често практикувам. И през другото време гледам да се подготвя физически, да мога да съм по-добър в планината зимата, като дойда. Харесва ли ти снежната планина? Всякаква планина е хубаво. Стига човек да е в планината, значи е яко. Независимо какво прави, дали кара сноуборд, ски, колело, лятото, всичко е яко. Как реши точно сноуборд да пробваш, а не ски, например? Аз карам скейт. Карал съм скейт като малък гимнаста доста дълго време, просто ми беше явно по-лесно да се науча и въобще не съм замислял за ски, просто отидох да се учам да карам сноуборд. А знаеш ли, че днес е деня на снега? Да, много як празник. Ние затова сме тук, се порадваме, сега отиваме да подскачаме малко на по-малки скокчета и затова сме тук, за празник. Миналата година тук се запознахме с Кали, която бе за първи път на уредите, сега вече е за трети път на уредите. Ще разберем нещо повече за нея, за нейният напредък. Чувстваш ли се по-уверена сега? Да, горе-долу. Има напредък определено. Казва, че за трети път си на уреди. Да, падам по-малко. А това значи, че не ходиш много редовно всъщност? То няма и много сняг и общо взето да. Принципно карам повече из пътечки и горички, отколкото на уреди. Отскоро ми представляват интерес. А иначе, да, точно това ще те питам, дали ти е по-интересно тук на уредите или предпочиташ да караш фрирайд? Аз лично предпочитам фрирайд. По-забавно ми е, адреналина е повече, птичките пеят, слънце, друго си, не знам, повече ми харесва. А като се пускате през горите, не е ли страшно да не ударите някое дърво? Не, те стоят на едно място и са лесни за заобикаляне. Общо взето, не. Не е страшно, има пудра, като паднеш е меко, тук малко повече боли. Ама свиква се с всичко. След пето падане вече спираш да обръщаш внимание. А ти си едно от момичетата на Wildberries. Ще ни кажеш ли, събирате ли се често, карате ли заедно? Чакай да си изгубя борда. Да, събираме се, правим си бери срещи, обсъждаме какво ще се случва, какво можем да представим на хората, по какъв начин можем да представим събитията, за да може повече девойки да излизат навън, да идват с нас, да спортуват. Просто да ги зарибим повече по екстремните спортове. Това е реално и нашата цел. Сега, твоите наблюдения какви са? Казваш, че искате да привлечете повече момичета. Според теб няма ли достатъчно в този спорт сноубордизма? Според мен няма определено. Мъжете са повече. Друго си е, като се събираме повече, спортуваме си, обменяме опит, помагаме си. Докато мъжете карат се. Сега на един пич му се подиграха, че кара тук на този блок. С какво бе ти караш с мацките или му се подиграваха. Така че друго си е, като има повече от нежния пол. Добре. Какво ще ни кажеш за този рейл тук или бокс? Това е рейнбоу. Това е рейнбоу. Ти миналата година на него ли тренира? Да. И сега пак. А сега вече си по-усъвършенстван, сигурно? Да, определено. Може ли да ни покажеш? Добре, надявам се, че няма да се притесня от камерите и да го заобиколя като миналата година. Няма, успех ти пожелаваме.
Веси Велчева е една от момичетата на Wildberries. Сега ще разберем повече за нея. Каза, че се занимаваш с сноуборд, нещо друго, с някакво друго такова по-екстремно хоби. Занимаваш ли се също? Да, то всъщност моят основен спорт, с който съм при беритата, е парапланеризъм. Аз съм им летящото бери. И сноуборд доста по-малко карам, обаче така на уъркшопове с тях обичам да идвам и най-вече да ги снимам, защото аз това правя също като хоби. Да. Разкажи ни нещо повече за вас, за вашата група, какво правите като се събирате? Ами, даже ние наскоро си измислихме слоган, който е From Girls to Girls, от момичета за момичета, т.е. девойки, които обичат някакъв даден спорт, учат други такива да просто да им бъде приятно също в планината, на морето или във въздуха, различните стихии на природата и така се забавляваме заедно, ставаме все повече. А ти с сноуборд от колко време се занимаваш? Може би от 3 години карам, да, нещо такова. Имаш ли някакви планове да обединиш парапланеризма с сноуборда? Ами, да, сноукайт да речем е интересно, доста ми е интересно това нещо. Там има, нали, вече играта с парашута и въздушните течения и противопоставянето, нали, на дъската и така нататък. Това е доста интересно, така че би го пробвала. А трудно ли ти звучи и ти изглежда отстрани? За мен просто мисля, че ще ми бъде достъпно, понеже управлявам парапланер, карам сноуборд и просто съчетание на двете неща. А парапланера и кайта по различен начин ли се управляват? Ами да, доста различно самото управление, иначе принципа на въздушното течение е един и същи и всъщност и чрез него управляваш самия. А ти след като караш парапланер, ще ти е по-лесно с крилото, с кайта да го управляваш? Също така, да. Има доста голяма доза от това. Доста по-лесно ми. Отколкото на хора, които да речем за първи път почват да се занимават с кайт. А мислила ли се и също и за кайтсърф? Има също. Много ми допада това нещо. Даже края на сезона сега се пробвах и наистина доста по-добре напредвам от други хора, които са изцяло, нали, начинаещи и нямат никакъв опит с някакви видове парашути. Да, просто парапланеристите по-лесно. Това си е масово така. Да. А когато свърши сезона за сноуборд, мислите ли да правите такива workshoпове на Wildberries с други спортове, като парапланеризъм? Но да, те се провеждат най-различни workshoпове, не само за зимни спортове. Wildberries не са само сноубордистки, ами са всякакви други тип момичета. С водни спортове също се занимава доста от тях и да. Wakeboard, например, кайтсърф, сигурно също ще има. Лонгборд, правиха доста workshoпове на тая тема, най-различни. И парапланеризъм ще има. Добре, разкажи ни как точно се получава при теб сноуборда, как започна всичко и добре ли се чувстваш на сноуборд? Доста добре, да. Аз по принцип не обичам зимата и няколко подред зими не бях в България, така избягвах ги. И после се наложи да съм вече тук и реших, че трябва някакси да преодолея този период, прекарайки повече време в планината и така, почнах да карам. Добре, запознахме се с Берито, което е отговорно за въздушните спортове. Сега тук дойде при нас и Съни, което е главното сноуборд Бери, може би. Съни, ти какво ще ни кажеш за днешния ден? Празнувате ли заедно всички? Да, и е супер слънчево, и е супер готино и се забавлява много. Както винаги, деня на снега ви се отразява добре. Само да го привикаме да дойде още малко, че нещо не е валяло отскоро и ще е супер. Как се чувстваш ти този сезон, тази зима и какви нови трикове обмисляте с беритата? За сега нямаше много сняг, успяхме да хванем реално даже тук един много добър снежен ден, супер бонус беше и това ни е всъщност първото каране на парк реално, още ако няма сняг ще си караме на парк, то е ясно. Още не сме мислили, ама при всички положения е готино, че има нови хора, които за първи път днеска пробват и се справят просто повече от прекрасно. Така че се надявам се повече да сме. Какво сте планували за този зимен сезон? Като цяло доста ивенти, ама трябва да ни следите и ще видите изненада. Има ли workshoпове? Има, да, много. Ще има целогодишно, ще има тази зима още и по другите курорти, най-вероятно и тук още, и лятото на морето, лонгборд. Въобще няма да спираме, само ни следете и се присъединете.
А трябва ли да имаш някакво ниво на каране, за да се присъединиш към Wildberries или не? Ами не, въобще не е необходимо това нещо. Просто в момента workshop е за фристайл. Тоест, нали, ние се учиме тук на трикове, на уреди, макар абсолютно начинаещи хора, които никога не са карали по уреди, но все пак трябва да могат да завиват. Реално ние не търсиме някакво ниво, просто този workshop е такъв, иначе всеки е добре дошъл. Дори когато се качва за първи път на сноуборд? Да, ще му обърнем внимание със сигурност. Няма никакъв проблем. Добре, разкажи ни нещо за Wildberries, какво се случва през годините с вас, растете ли? Ами вече 3 години станаха някъде и хубавото е, че да, ставаме повече хора ни се радват, което мене ме радва страшно много. Надявам се да е все така и да сме все повече. И всъщност хубавото е, че виждам все по-малки момичета, които искат да се занимават с това. Даже сега едното момиченце, което е с нас днеска за първи път кара на парк и се справя наистина повече чудесно, в смисъл кара този уред. И въобще няма никакъв страх, което просто ме удиви. Добре, ти като една от най-опитните берите на сноуборд, ще ни кажеш ли какъв е начинът за захождане на точно този уред? Какво се прави? Всъщност този е малко по-различен от другите. Докато кажем, примерно на боксовете, всички начинаещи тръгват само. Нали, първото нещо на уредите и съответно е хубаво първо да се учат на боксове, е да минат направо, просто да усетят каква е разликата от това да скатат и да е върху някакъв уред. И след това вече започват, когато се чувстват сигурни, защото е много важно да не кантат, да минат направо, т.е. да няма закантване на преден и заден кант, защото се получава доста голяма човка напред или назад. И всъщност след това почваме да учим съответно различните трикове, като почваме от най-лесните, нали, и градиме. Сега за този уред той е малко по-различен, т.е. трябва със сигурност поне малко да можеш да караш, въпреки че днеска и двете момиченца, ето това, което се пуска в момента, го прави абсолютно за първи път. В смисъл, никога не се е пускала, обаче не е страх, просто тръгва и го пробва, а тя е страшно добре се справя. Даже мога да я викна, ако искате да ви кажа. И всъщност тук идеята е, че най-добре е първо да го пробваш, само да го чукнеш отгоре, за да усетиш, нали, да се върнеш. И тук вече има варианти да се завъртиш, да минеш от другата страна, да го прескочиш. Не, да, това за малко. А тя всъщност, освен това, танцува и брейки, е супер добра и просто е невероятно. Днеска даже ще води уроци, сега като се тръгнем, но днеска е първият ден на фристайл и е страшно добре се справя. Здравей, научаваме много хубави неща за теб, наистина добре се справиш. Кажи ни как се чувстваш за първи ден на този парк? Прекрасно се чувствам, винаги съм искала да дойда, но никога не съм идвала на фън парк. Това ми е първи ден. Наистина ми е много готино. А преди да дойдеш тук, можеш да правиш някакви основни неща с сноуборда? От колко време караш? От 4 години карам някъде. Значи си добра с сноуборд? Да. И как ти се струват тук триковете, които ти показаха момичетата? Супер! Много добре показват. Супер! Много добре обясняват. Ако всички ученици са такива, направо не знам, тук за един сезон ще се състезават друга. Добре, а сега това, което направи на тази тръба, трудно ли ти беше? Не чак толкова. По-скоро не. Супер се справя, даже тя въобще в момента пробва нещо, което реално е доста трудно. Само и трябва малко повече скорост, ще стане перфектно. Браво, поздравления, Неда. И благодаря ти на теб, Сани. Чакаме ви на следващия ни ивент. Благодаря. А това е мина, може да е видите. Ето това е другото нещо, което мога да го чукнеш и да минеш направо всъщност. Така че този уред е супер разнообразен. С тези страхотни емоции завършваме нашето предаване за днес. Бяхме на Боровец, където празнувахме Денят на снега. Видяхме едни много интересни неща тук. Повече ски, повече сноуборд. Малко дечица, малко по-възрастни, начинаещи също. Надявам се да сте прекарали добре пред телевизорите. От мен Кремена, довиждане!